Ще пробвам да започна. Ама казвай на български. Лявата ръка на лявото око. А лявата ли си? Като на малко. Не. Дясна ръка на Дясно око. Така. Лява ръка отдясно. Пак. Вдишваме през носа. Все едно отиваме по диагонал, няма кръг тук. Кой го измисли това? Така ми се вижда. Задържаме и отиваме надясно. И сега пак пускаме по диагонал надолу. Ама от другата страна има кръг. От другата. И пак се връщаме където бяхме. Хваляме ръцете. Лявата ръка. На лявото око. Дясната ръка от дясно. Дишваме по диагонал пред носа. Отгоре не дишаме, нали минаваме над главата. Издишваме по диагонал. Не дишаме и се връщаме.